Божието намерение за този среднощен час. Дейвид Уилкерсън, 1 януари 1984 година. Този, който има уши да чуе, нека чуе какво казва духа на църквата. Защо си тук? Какво точно е Божието намерение за теб в този кризисен момент? Знаеш ли какво очаква Бог от църквата си в тези времена? Каква е Божията голяма цел? Колко тъжно е, че толкова много хора днес не могат да отговорят на тези въпроси. Днес има само остатък, който разбира Божията цел за неговите деца в последното време. По-голямата част от служителите днес надуват тромпети, които издават неясен звук. Неувереността на Анвона е разпрострела облак от неувереност на събранието. Множество християни, които заявяват, че служат на могъщ Господ, живеят в роство и отчаяние. Има толкова много разрушения. Наблягането върху различни доктринални въпроси от страна на евангелизатори и учители само прави нещата още по-объркащи. Много гладни души питат, кой е прав? Каква е Божията цел за днешния ден? Какво е намерението му за този нощен час? Чудесата ли? Гонането на демони ли? Ученичеството? Растежа на църквата? Вярвам, че Бог има едно велико намерение за хората си от кръста на сам. То няма да се промени, докато Христос се върне в слава. Божието намерение има общо с тайната на Евангелието, разкрита първо на апостол Павел. Тя повече не е тайна. Павел каза, по откровение ми стана известна тайната, която в други поколения не биде известна на човешкия род, като сега чрез духа се откри. Доосветлявам всичките в наредбата относно тайната, която от векове е била скрита. Ефесиани 3.3.9 Разкритата тайна е просто това. Христовото тяло е все още тук на земята. Само главата е в небето. Останалата част от тялото му е точно тук на земята. Ние, които го обичаме и му служим, сме неговото тяло. Ние сме видимата част, тази, която хората виждат от Христос на Земята. Понеже сме части на Неговото тяло, от Неговата плод и от Неговите кости. Ефесяни 5:30. И главата на тялото, т.е. на църквата е Той. Колосяни 1:18. Цялото Божие намерение за последните времена може да бъде събрано в едно изречение. След като сме Христовото тяло на Земята, Божието намерение е всеки член да стане пълно отражение на Христос. Бог иска ние да отразяваме толкова добре Христовата пълнота, че всеки грешник по лицето на земята ще може да види в нас Господ Исус Христос, като че ли Той още веднъж ходи тук в плът. Ние трябва да освоим толкова много от Неговата пълнота, слава завършеност, че света да види в нас надеждата и отговора на Своите нужди. Не е достатъчно да познаваме Христос. Трябва да бъдем пълно отражение на това, което Той е. Трябва да погледнем във всичко, което казваме и правим и да се запитаме. Това изразява ли истинския Христос? Това ли бих искал някой грешник да види от него чрез мен? Христос във физическото си тяло били влязъл в порнографски киносалон, били се застоял покрай щанда с порнографията, били злоупотребил с тялото си по някакъв начин, били се отдал на прелюбодяние, разврат, пиянство, били изнаверил, глюкарствал, разказвал мръсни историки или пък лъгал. били живял в лъжа, а след това да се опитва да проповядва истина. Били се опитвал да разпространява светлина, докато тъй тъмнена в собственото си сърце. Били казал на другите да не прелюбодействат, а след това самия той да прелюбодейства вскришно. Трябва винаги да държим пред погледа си тази велика Божия цел. Ние, неговото тяло, да отразяваме честно и чисто онова, което той е. Преклони сърцето си да бъдеш истинско отражение на Исус Христос, такъв какъвто ще разгневиш самия ад, Сатана ще ти остави на мира, когато наистина си готов да изразяваш Христовата святост. Той няма да притеснява чудотвореца или моралиста. Били построил дом за сираци за Христос, били отишъл в джунглите на Амазонка да проповедваш Евангелието, били отишъл в беднешките квартали с градовете на Америка и прекарал времето си там, посрещайки нуждите на хората, били изцарява болни и гони от демони. Ще призовеш ли приятелите и съседите си към покаяни? Всичко това е много похвално. Но не е най-голямото намерение на нашия Господ. Ако не се превръщаш в истинско отражение на Христос на земята, всичко това са човешки дела и ще изгори в съда. Библията казва, че мнозина ще дойдат при Него в този ден и ще кажат: Господи, Господи, не в Твоето име ли пророкувахме, не в Твоето име ли бесове изгонвахме и не в Твоето име ли направихме много велики дела. Матей 7:22. А Христос ще му говори: Аз никога не съм ви познавал, стих 23. Кой човек е с видение? Този, който строи велики църкви, който има най-голем бюджет или който говори пред най-големи тълпи? Не. Това е този, който отразява присъствието на Исус Христос. Видение означава да го познаваш. Тогава, каквото и да се роди, е било родено от взаимоотношение и наистина отразява Божието сърце. Днес не виждам много от истинското отражение на Христос на земята. Има много его, много самохвалство, много съревнование и борба за признание, но много малко от Христос. Пускам се телевизора и ме хваща страх, слушайки повечето християнски програми. Жалните пели за пари, грандиозните скъпи декори, безкрайните разговори. И се питам, това ли е най-доброто отражение на Христос, което можем да продължим на света? Не е далеч времето, когато нещата ще започнат да се разплитат, да се разпадат, но вините ще станат ужасно страховити. Економиката ще бъде в пълен хаос, а народите на този свят ще треперят от страх. Ние сме на прага на най-зловещото време в историята, когато всичко, което може да се разклати, ще се разклати. Какво ще има значение тогава, когато всичко наоколо се върши? Някои божи хора ще стоят пред проектите и ще плачат и вият. Огромни постройки ще останат празни. Пайжените и прилепите ще се нанесат там, а паметниците на постиженията им ще преследват у нези, които са ги построили. У нези, които са преследвали успехи и проспоритет, ще бъдат оставени празни и пусти. Няма ще вътрешни сили да се изправят пред ужасите, които ще бъдат навсякъде. Онези, които са приели Божиите неща лекомислено, които не желаят да оставят старите си пътища, няма да има на какво да стъпят в зловремето. Само едно нещо е от значимите тогава. Познавам ли Христос лично? Отражение ли съм на Него тук, в този тъмен час? Ще бъде ли един от малкото, които ще свидетелстват на поуделия свят, че Христос е над всичко? Ще бъде ли Христовата светлина, когато всичко стане тъмно? Има ли нещо в сърцето ти, което те озовава на този призив да изпълниш Божието намерение за този час? Купнеш ли да се превърнеш в истинско отражение на Господ Исус Христос в своето поколение? Има две неща, които първо трябва да бъдат разбрани. Едно от тези неща е Божието дело. Другото е нещо, което ние трябва да направим. Първо. Не можем да бъдем отражени на Христос, докато не сме убедени, че всичко между Бог и нас е чисто трябва веднъж за винаги да разберем какво направи за нас Христос на кръста, задоволявайки Божието сърце. Той за премахна нещото, което бодеше святото Божие око, така че винаги да имаме право да стоим в присъствието му. В Божиите очи ние сме прияти и няма нито едно нещо в Неговото сърце срещу нас. Не правете нито една крачка повече, без да сте научили действието на Христовата кръв. Вие сте напълно опростени. Кръстът ни изчисти в Божиите очи. Ние може да забравяме това, но Бог никога Завесата беше разкъсана, за да ни даде достъп и Бог казваше, Вие сте прияти, елате смело към трона ми, защото вече сте Мой в възлюбения ми. Ако Бог е доволен, защо ние не? Това е въпросът, който трябва да бъде разрешен. Има ли нещо между теб и небесният ти баща? Може да кажеш, сърцето ми ме обвинява, казах и извърших неща, които бяха огорчили духа. Чувствам се безполезен и небето е като месинг. Може да отговориш на всичко това, но Бог е по-велик от сърцето ми. Мразаш ли греховете си? Изповядал ли си ги? Вярваш ли, че чрез Исус се проповядва на вас опрощение на греховете? Казва Диания 13.38. Ето къде много християни падат. Те живеят с ненужни страхове и в робство, защото не разбират победата на кръста. Те са чисти в Божите очи, абсолютно компенсирани чрез Христовата жертва, но не го знаят. Нищо не може да спре достъпане до Него, освен страх или в когато завесата беше раздрана, Бог дойде при мен и при теб. Ние влизаме, той излиза. Колко невероятно! Ние не скърбяваме Бог, въпреки това той е разтревожен да ни изчисти в собствените си очи. Грехът беше осъден, а престъплението премахнато. Бог вече може да каже, и греховете им, и беззаконията им няма да помне вече. Еврей 8.12. Самият той премахна дистанцията. Бог не очаква момента, в който да ни припише грех. Вместо това, Той търси начин да ни примири с себе си. Той желая да живеем благословено и да знаем, че въпросът с греха беше веднъж за винаги разрешен на кръста. Което е нещо в нас, което привлича чудесната благодат, милост или прошка? Някакъв вид красота ли е, или доброта, или пък сила? Или пък е някакъв наш потенциал? Нашата огромна нужда и абсолютна безпомощност са тези, които привличат благодатта му. Нашите слабости привличат силата му Мизерията привлича благодата Нашата най-привлекателна черта за Бог е, че ние сме бедни, безпомощни същества в нужда Кое привлече Исус към унази сиров и никийка? Към слепия, немощния, вдовицата и сирака? Те имаха едно общо нещо – безпомощност Кое привлича силата и благодата на Бог? Нашата безпомощност Безнадежното ни положение е описано чрез случката с паралитика в Марк 2 глава Дохождат и донасят при него един паралетик. Марка 2.3 ето ви картина на абсолютна безпомощност. Човек без нито йота, сила и мощ. Дори не може да иде сам при Христос. Погледнете още веднъж това слабо, треперещо и безпомощно същество. Затворник в собственото си легло. Това сме аз и ти, преди още да знаем каквото и да е за Христовата сила. Исус застана пред този безпомощен човек, донесен при него през покрива на къщата, и дори не спомена физическото му състояние. Господ реши да го заведе в Божието присъствие чист и невиден. Прее го преди да го изсери. А Исус, като видя вярата им, каза на паралитика: Синко, пощавате си греховете. Марк 2.5. Каква красива картина на Божията любов в Исус Христос. Един безпомощен човек, толкова разбит от болестта си, че не можеше дори да хленчи. Не можеше дори да изповяда нямаше какво да предложи на Христос, беше твърде слаб. Не е чрез добри дела, за да не би някой да се похвали, защото сме Негово творение, създадени в Исуса Христа. Ефесиани 2.10 Фарисеят всичките си добри дела и всичкото си самохвалство не привлече Божията благодат. Колкото повече покъсност, толкова по толкова по-малко тълбочина, казва Джон Стоуни. Но вижте как човешката слабост привлича Христовото страдание. Покажете ми Божия дете, което се бори с омразен голям грех, някой, който е смазан под товара на вине отчаяние, такъв, който се чувства безпомощен и слаб, и аз ще му покажа този, който има изобилна благодат. Където изобилства грехът, благодата изобилства още повече. Виж Римляни 5.20 Сатана ще излезе срещу такъв човек и ще му намекне, че Бог му е досан, че правото му на Божието присъствие е било загубено, че напрага му са гняв и съд. Не е така. Всичко, което трябва да направим, е да погледнем Божието Агне и в съвършената си безпомощност ще чуем тези утешителни думи. Сине, дъще, греховете ви са упростени. Застанете с вяра в завършеното Божие дело на кръста. Чрез вяра в него твоите грехове са под кръвта. Вече живееш от другата страна на завесата. Поставен с Христос в небесни места, приятел обичен, едно с Христос и Отец. Божият гняв срещу теб е бил успокоен. Даденото ти е наследство, вече си повече от победител, живееш и движеш се в духа. Има кръвна ивица между теб и садана. Обвинителят ти е бил изхвърлен и изложен на срам. Пълен си с Христовата сила. Задоволяваш изискванията му относно всичко, което се отнася до живот и светост. Ти си заницата на окото му, в дълната на неговата ръка. Твоето ме е обновен. Ти си померен с него, оправдан, осветен и приготвен като невяста изваден си от царството на тъмнината в царството на светлината си и си наследник на всичко, което принадлежи на Господ Христос. Вече не си осъден, защото няма осъждение за онези в Христос, казва Римляни 8.1. Христос живее в теб. Той ти открива себе си. Нито височини, нито дълбочини, нито началства, нито власти, нито хора, нито ангели, нито неща от тази земя, нито от небето могат някога да те отделят от Божията любов към теб чрез Христос. Ти се храниш с Христос, манната, живееш в Сион, Божието присъствие. Той е твой приятел, твой свещенник, твой адвокат, твой Господ и твой водач. Вярваш ли, че тези неща са истина? Вярваш ли, че Бог даде тези славни обещания на такива слаби и безпомощни същества като нас? Опростен и чист ли се в Божите очи и наистина ли го знаеш? Приемаш ли това, че си прият? Можеш да станеш истинско отражение на Христос, само ако заемеш мястото си с Него отясно на Отец. Прият. Всички пречки са примахнати. Не от нас, а от жертвата на Христос. Това е направил Той за нас. Може да го обичаш и да продължаваш да се чувстваш зле, защото не познаваш приемането. Второ. За да се превърнем в истинско отражение на Христос, ние трябва да вземем постелката си и да ходим. Това е нашата чест. Паралитикът беше опростен и чист в Божите очи, но все още безътворник. Беше опростен от всичките си грехове, но все още слаб. Познаваше Христос като освободител, но не е като източник. Не е достатъчно да си упростен инвалид, освободен затворник. Има нещо, което трябва да направим. Работата на Христос е да ни очисти пред Бог, а нашата работа е да станем и да ходим. Трябва да стигнем отвъд освобождението от греховете в свободата на Неговите възможности. Кое е полезно да река на паралитика? Прощавате си греховете или да река Стани, вдигни постелката си и ходи? Но за да познавате, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, казва на паралитика. На тебе казвам, стани, вдигни си постелката и иди от дома си. Марк 2, 9, 11. Човекът не се изправи със собствените си сили. Христос му даде сила. Без Христос не можем да направим нищо. Ставаме победители само чрез Неговата мощ. Позната ни е като силата на Святия Дух. Христос каза на мъжа, ще те направя пример за силата ми над греха. Където си бил най-слаб, там ще станеш най-силен. Онова, което те беше превърнало затворник, ще го вземеш и ще го носиш. Ще победиш самото нещо, което те държаше при Духовен инвалид не може да бъде истински образ на Исус Христос. Трябва да живеем в живот в пълната сила и победа, свободно от връзките на греха. Всеки християнин има слабости. Знаем местата, на които сме уязвими, а сатана ни казва, че винаги ще бъдем слаби на тези места и един ден там ще бъдем победени. Но не. Чрез Неговата великолепна сила Бог може да ни направи силни на най-слабите ни места. Това има предвид Словото, когато казва, че Неговата сила ни направи съвършенни в нашите слабости. Има ли нещо, което ти прече? Грях, слабост. Неразрешен вътрешен спор. Пречката трябва да си отиде. Затворническата вяра трябва да се отвори. Не можеш повече да стоиш прикован на ликвото на провала. Трябва да си не само простен, но и освободен. Какво ще направи Господ? Как ще ни е вдигне от това легло? Той ще ни даде цялата сила, от която се нуждаем, за да победим и да ходим в абсолютно освобождение. Трябва да спрем да говорим за тази сила, като че е някакво таинствено, непонятно нещо, което трябва да бъде разбрано. Ние сме преседен клон в узата Христос. Същата сила, която е у него, действа и у нас. Същия дух, който оживи Него, оживява и нас. На същото ново място, което Той седи отясно на Бог, седи ние чрез развяра в духа. Как знаем, че греховете ни са простенили? Само чрез вяра. Трябва да повярваме на Божието Слово относно това и когато го направим, получаваме велик мир. Така действа силата му. Трябва да повярваме в думите му, че неговата сила действа в нас, карайки ни да правим и да желаем онова, което му носи радост. И тази сила е възможна само чрез вяра. Трябва да приемем нашите слабости с вяра, че той ще ни помогне да извършим онова, което е заповядал. Паралитикът, който стана вървя и вдигна постелката си, е типът вярващ, който победи греха. Какъв израз на Христовата сила само беше този човек? Каква надежда само трябва да е дал той на всички от тези, които бяха без надежда и в нужда? Не се ли стреми Бог към това и днес? Не търси ли той победители, които ще бъдат примери за света, показвайки на това зло поколение, как Христос е в състояние напълно да освобождава от властта на греха? Грешниците трябва да виждат вярващи, които живеят над походите и удоволствията на този свят. Мъже, които обичат жените си и са им верни. Жени, които не изневеряват, а са добри майки и домакини. Млади хора, които живеят в чистота и се разграничават от мръсотията. Ние имаме достатъчно най-бързо растящи църкви в страната. Имаме дейни християни, вършещи подвизи. Имаме достатъчно евангелски радиа и телевизии. Имаме достатъчно кампании, концерти и евангелизации. Имаме достатъчно борци против аборта и моралисти. Имаме повече от достатъчно планове, проекти, програми, семинари, книги, дискове, касети, изписания и бюлетини. Обаче онова, от което нямаме достатъчно, са християни, които наистина показват кой точно е Господ Исус Христос. Има ли на такива, за които можем да кажем? Ето един християнин, в когото наистина се вижда кой е Исус Христос. Ето един, който не продава нищо, не рекламира нищо, не доказва нищо, освен Христос. Възкресен и прославен. Ето един брат, една сестра, която блести с красотата и простотата на Господ Исус Христос. Ето един, който има онова, което аз бих искал да имам. Действителност, която не може да се отрече. Това трябва да се превърне в единствената цел в живота ни. Да изпълним Божието намерение. Да бъдеш свидетел, който изразява целостта и пълнотата на Христос. Когато се изправя пред съдийското място на Христос, аз ще бъда съден според един критерий – как изразих Христос в света. Какво каза живота ми на света за онова, което беше Христос? Показал съм Христос чрез омърсяване, компромиси и срамли? Можеше ли грешника да види побеждаваш Христос в мен? Или не им показах нищо от пълнотата, радостта, победата на Господ Христос? Ще се изправиш ли пред Него да се похваляш колко много души си спечелил? Или в какви страхотни проекти си бил замесен, на колко много хора си проповядвал, как си се борил с аборта. Бог е по-заинтересован от онова, в което си се превърнал, отколкото онова, което си направил. Имал ли си ден, в който си извършил повече неща, повече велики дела, но си е прекарал много малко време в истинско единство с Христос? Била ти обещана сила отгоре. Примия, Ти можеш да бъдеш това истинско отражение на Христос, ако повярваш следното. Едно. Пролятата кръв на Христос те умива напълно в Божиите очи. 2. Всичко, което е могло да се изправи срещу теб и да те обвини, е било премахнато. 3. Бог никога не е губил удовлетворението си в Христос и никога няма да загуби удовлетворението си от теб в Христос. 4. Чрез кръвта си Христос премахна всичко, което стоеше между теб и Бог и нищо не може да ви раздели отново. 5. Божествената му сила ти е била дадена дори по-сигурно, отколкото беше дадена на паралитика. 6. Бог е видял твоите слабости, безпомощността и ти казва: Ще ударя, унищожа победя. Ще направя всичко необходимо да я премахна и ще те направя по от това, което преди те усъкътяваше. 7. Силата му ще ти се даде където си най-слаб и ще станеш най-силен в тази сфера. Ще носиш онова, което преди носеше теб. 8. Най-голямото желание на Христос за теб е това. Той самията да свети чрез теб, превръщайки те в красиво отражение на това, което е Той наистина. 9. Трябва да живеем в пълна зависимост от Христос. Добрият самарянин сложи ранения мъж на собственото си добиче. Това ни е най-трудно да научим. Христос трябва да ни свали от собствените ни греха и да ни качи на Неговото добиче. Повечето от нас харесват излятото вино и масло, но не бихме яхнали добичето. По-скоро бихме ходили с собствени сили. 10. Има един избор, а не два. Трябва да бъдем непрестанна връзка с Христос. Това често е цитирано погрешно. Мария избра по-добрата част, като че имаше два избора. Не, ето така е. Мария избра добрата част. Останалото беше идея на Марта. 11. Щом ние сме неговата невяста, а той идва скоро, не трябва ли най-голямата ни цел да е привързаност към него? Не сила, а любов. Христос трябва да бъде в състояние да каже ето един мой приятел. Сърцето на мъже и уповава на нея, казва Притчи 31.11. Може ли Господ да уповава на теб, да бъдеш негово отражение и да вършиш неговата воля?